Движи ръка. Добре. Ръцете горе. Удреш, бягаш. Удреш, бягаш. Добре. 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 Удреш, бягаш. Движи, Ники. Не стой на едно място. Движи, фащай в края, фащай. Добре. Добре. Дай 4. Добре. Ръцете горе. Ръцете горе, ръцете. Фащай. Фащай. Добре. Долу горе, горе-долу. Долу горе, горе-долу. Лявата да играе. Добре. На обратен гард се играе с дясна. На обратен гард се играе с дясна ръка. Десен път. Добре. Влизай, под лявата му ръка влизай. 10 секунди. Десен долу. Добре. Стоп. Добре. Движи, Ники, движи. Отклони ескиважи. Движи, искам движение. Ники, движение. И ръцете горе. Движение и ръцете горе. Излизай от ъгъла. Бягай оттам. Ники. Бягай от ъгъла. Добре. Движи, излизай от ъгъла. Излизай. Махай се оттам. Добре. 10. Добре. Виж какво стана. Да. Сега ляв пръгъв черния дроп, Ники. Десен, да. Двоен ляв. Добре. Влизай, Ники, влизай. 3 долу, 1 горе. Браво. Добре. Ога. Движи, Ники, движи. Излез от ъгъла. Добре. Двоен ляв, десен. Добре. 4. Излизай, фащай. Фащай го. Добре. Дясно ляво изкриваш, ляво дясно. Дясно ляво изкриваш, ляво дясно, Ники. Ръцете горе. Добре. 10 секунди. Или? Оставя. Движи. Двоен ляв, десен право. Движи, движи. Фащай вкара. И крушета горе. Добре.
Браво. Браво. Влизай, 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 влизай. Твоя ляв десен. Браво. Твоя ляв. Браво. Давай, Ники. Faster, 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 faster. Niki, faster. Faster, boy. Hey, yo, God, this is crazy. Descends. Добре. Voilà. Виж какво става. Ляв горе, десен долу, ляв долу, десен горе. Ляв горе, десен долу, ляв долу, десен горе, ляв горе, десен долу, ляв горе, десен долу. Дай. Ляв долу, десен горе. Добре. Да, 10 няма че.